Здравейте! Днес ще се спрем на няколко любопитни факта около заглавието на повестта на Иван Вазов «Не мили, не драги». Повечето от вас знаят, че когато започнем да анализираме едно произведение, обикновено първо се спираме на най-горната част от текста му, а всеки текст започва от своето заглавие. Тук възниква един много интересен въпрос. Напълно оригинално ли е заглавието, което е избрал Вазов за повестта си «Не мили, не драги»? В нашата литература преди него друг много известен писател използва същото словосъчетание. Това прави Христо Ботев в своето стихотворение «На прощаване» в 1868 година. Там той пише следното. «Но кълни, майко, проклинай таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина. Да ходим, да се скитаме, немили, клети, недраги». Изразът «немили, недраги» се отнася и при Ботев и при Вазов за един и същ тип герои. Това са бунтовниците, които не могат да се примирят с турската власт и са готови да дадат живота си за освобождението на своята родина България. Ботевия герой, също както героите от Вазовата повест, е принуден да живее извън пределите на отечеството и му предстои да премине тиха бяла Дунава, но стихотворението на загиналия само на 28 години поет е писано преди освобождението и публикувано през 1871 година, а творбата на Вазов е публикувана след него, през 1883 година, т.е. дели ги повече от десетилетие. Така че е много вероятно Вазов, патриарха на българската литература, да е избрал името «Немили, недраги», за да се впише в една славна литературна традиция и да накара по-просветените читатели да направят връзка с творбата на Ботев. С заглавието Вазов в синтезиран вид дава отговор на въпроса кои са и какви са героите на повестта му, а именно хъшове, емигранти, които са намерили убежище в съседна Румъния и оттам се надяват да се присъединят към някоя чета или армия, която ще премине Дунав и ще воюва за освобождението на България. Виждаме, че и в «Немили» и в «Недраги» имаме двойна употреба на частицата «не», т.е. удвоено отрицание, което увеличава въздействието на думите. Само ще припомня, че частицата «не» се пише слято с прилагателни имена и разделно пред глаголи. Тук «мили» и «драги» са прилагателни и затова частицата «не» пред тях се изписва слято с думите. Удвоеното отрицание е съчетано с употребата на «мили» и «драги», две съвсем близки по значение прилагателни, а такива думи наричахме синоними. Вазов преповтаря, натрапва колко много са нежелани тези, за които ще разказва в повестта. На кого толкова много не са мили и драги героите му? Първо, те не са мили и драги на турската власт, от която са избягали в съседна Румъния. Много от тях в миналото си са участвали в чети, някои дори са ги предвождали. В повестта «Немили, недраги» те са се установили в един от двата центъра на българската емиграция – Браила, а другия е Букурещ. Второ, хъшовете не са мили и драги и там, където се намират в момента. Румънците ги презират заради бедността им и ги използват само за най-тежката работа, която самите те не биха се унизили да вършат. За да оцелеят, нашите бунтовници често са принудени да крадат, да мамят, да вършат дребни престъпления, само и само да преживеят до следващия ден. Вазов не скрива, напротив разкрива тази тъмна страна от имигрантската съдба. Той знае за нея, защото лично е живял известно време сред хъшовете в Румъния. Баща му, който е търговец, го е изпратил там да се запознае с делата му зад граница, но младия поет попада сред водовъртежа на революционно настроените си сънародници и е заразен от романтиката и приключенския дух на дните и нощите им. Той вижда как се хранят заедно, как кроят смели планове, как са готови да дадат всичко свое на другарите си, как жадуват свободата на родината. Трето, във Вазовата повест се оказва, че героите са немили и недраги за собствените си сънародници, българите. Още в Ботевата поезия се сблъскваме с болката, че някои хора наричат бунтовниците нехранимайковци и не проумяват как така човек ще зареже дом, имот, любов и семейство и ще жертва живота си за някакъв си идеал като свободата. След освобождението, участта им е още по-тъжна. Тези герои са забравени,
тяхната саможертва е била напразна. Финалната част на повестта Немили Недраги е посветена на съдбата на единствения оцелял хъш македонски. От горд предводител на хайдушка чета, преминал заледения Дунав, за да се срещне с Левски, той се е превърнал в прислужник, разсилен в канцелария, който търпи да го навикват и унижават чиновниците. Истинските герои като него са изтикани в периферията на обществения живот и продължават да са Немили и Недраги. Те са скромни, не се натрапват на никого, не са застанали начело на партии и министерства, едва преживяват в същата мизерия като преди освобождението. Болката на Вазов е огромна. Немили Недраги завършва с риторично обращение и въпрос: бедни, бедни македонски, защо не умря при градейчин?